Хей, Лаги! Какво става? Чух, че някои от вас не разбират видеята ни, защото са на баварски език. Възможно е това да е така. Имате голям късмет, че Андреас Вагнер, т.е. аз като кандидат за кмет, мога да говоря и стандартен немски, защото имаме в нашия красив, общността има много граждани от различни страни. За съжаление, имам един проблем, не мога да говоря всички тези езици. Преведохме всичко това с помощта на изкуствен интелект. Ще намерите видеята на нашия уебсайт. Годината 2025 наближава своя край и имаме нов шанс за промени. И ако и вие искате промени, тогава гласувайте за нас, гражданската инициативна група и за мен като кмет на Пастетен на следващите местни избори. В този дух бих искал да ви пожелая, скъпи гражданки и граждани, от името на нашите кандидати една добра, успешна и най-вече изпълнена с промени година 2026. И сега много от вас ще се запитат, ще бъде ли заключителното изречение и на книжовен немски? Не, ще си останем така. Местни избори на 8 март 2026. Никой не е казал, че ще бъде лесно.